Здравейте! Представете си живот в малък уютен град, където всичко, което ви е необходимо, е толкова близо до вас. Сапарева баня, скритото съкровище на югозападна България, където природата и спокойствието са в неописуем синхрон. А най-хубавата част, Агенция за недвижими имоти Positive Trade, може да ви помогне да живеете тук и да се насладите на средата около вас. Разположен в полите на Рила планина, Сапарева баня е повече от град. Той е начин на живот. Представете си да се отпускате в нашите минерални извори, известни с лечебните си свойства и естествената си красота. Когато желаете малко вълнение и релаксация, Сапарева баня предлага разнообразие от възможности за туризъм и отдих. Независимо дали искате да се насладите на природата или да откриете нови активности, тук ще откриете всичко. Любителите на природата ще бъдат очаровани от множеството екопътеки около Сапарева баня, които разкриват спиращи дъха гледки към Рила планина. Сапарева баня предлага и разнообразие от заведения за хранене, от уютни кафенета до изискани ресторанти, където може да се насладите на вкусна кухня и приятна атмосфера. Градът е известен и с множество басейни с минерална вода, които предоставят идеалното място за релаксация и възстановяване. А само на кратко разстояние от тук се намират седемте Рилски езера, едно от най-красивите и посещавани места в България. Освен това, Сапарева баня е чудесен град за бизнес, предлагайки отлични възможности за развитие и успех. Имам един въпрос към вас. Готови ли сте да направите Сапарева баня във ваш дом? С помощта на Агенция за недвижими имоти Positive Trade може да намерите идеалното място в този красив град, където всеки ден е изпълнен с живот и нови приключения. Може да ни потърсите на телефон 0889 99 18 41.